Искам да слизам! Искам много гата тук! И здравейте, приятели, в днешната тренировка. Тренировката, която направихме, беше в фитнеса в Несебър, както виждате, различна обстановка, която сте виждали и преди. Първото упражнение, с което започнахме, беше лежанка. Направих 3 серии с 80 кг, 12, 10 и 8 повторения. Бях с по-хубава от обичайното техника. Затова станаха малко по-малко повторения. Пък и тук е адски неудобен лост за вадене. Второто упражнение, с което продължихме, ето тази чест преса, която виждате. Уникална е. Упражнението се усеща наистина много-много добре в гърдите. Третото упражнение, което правихме, беше флайс на машина или бътърфлай, както искате го наричайте. След което направих 2 серии лицеви опори, както прави по принцип, за да мога да изцедя гърдите максимално. И винаги, ама винаги завършвам тренировките за гърди с едно или две упражнения за трицепс. В случая беше едно упражнение от общо 6 серии, като те също таргетираха моят трицепс много добре. Усетих го наистина перфектно. Тук искам да обърна внимание на това упражнение, че целта е да събирате тези двете максимално напред, като, както виждате, аз леко съм ги изкривил, което прави контракцията в гърдите още по-силна. И ако имате болки в бицепса или в рамото, със сигурност трябва погледнете техниката ви още веднъж, защото тези болки не са нищо добро. Хора, вече пристигнахме в Приморско. Целта на нашето пътуване беше да оставим сестра ми на лагер тук, тъй като тя отличничка в училище, спечелила някаква програма, с която отива безплатно на лагер в Приморско, заедно с нейни съученици. Ето там е хотела. Сега ще ядеме и после сигурно ще се разходим малко из Приморско. И сега седнахме да ядем. И приятели, тук може да видите едно огнено шоу, което се състоя на центъра на Слънчев бряг. Както виждате, беше доста ефектно. Сега ще видите какви неща правиха момчетата. Наистина доста се постараха, направиха доста голямо шоу, както виждате, доста хора ги гледаха. Аз за първ път лично виждам толкова голяма тълпа в Слънчев бряг да се е събрала около дадено нещо. Явно момчетата се справят добре. Не знам как са се научили да го правят това, страх ли ги или не, обаче истината е, че според мен са събрали доста пари от това шоу, защото имаше поне 150-200 човека, които да ги гледат. И наистина направиха добро шоу. Ето това е другото момче, което въртеше тези огнените неща с тази тениската на Thrashers. Това момче според мен даже се справяше по-добре. Сега ще видите, има един момент, дето се приближава към нас. И тогава ни хвана доста страх, ето тук дойде доста близо до нас. И доста се усети топлината от огъня. Не знам той докато върти дали усеща топлината, почти съм сигурен, че я усеща. И Евала им права за това, че са се научили да правят такива работи и че не ги е страх. Последното нещо, което ще видим за тази вечер, е нашето качване на люлката. Това е един от 4-те атракциона в Луна парка на Слънчев бряг. Както виждате, в началото ни върти доста бавно, но после се засилва и люлката става почти перпендикулярна на земята. Може би ще се питате
как съм успял да снимам. Ами всъщност това е единственият атракцион, на който според мен имаш възможността да снимаш. На другите атракциони просто шанса да изпуснеш телефона или там камерата, с която снимаш, е по-голям. Това е най-сейф атракцион от към снимане, но най-unsafe се чувства. Както виждате, ние се въртим на около 40 метра височина и ни държат някакви веришки, които ги има и на обикновените люлки, на които се люлеете на височина от 1 метър. Така че наистина съоръжението се чувства доста unsafe и няма да се учудя, ако някой ден има някой загинал там, защото просто ви казвам, че качете се и ще видите колко unsafe се чувства. Тук може не само да се наслаждавате на самия атракцион, но и на гледката. Както виждате, се вижда доста голяма част от Слънчев бряг, виждат се покривите на дискотеките. Това е една гледна точка, която няма откъде друга да видите, освен от този атракцион. Свърши. Беше доста напрегнато, когато си с телефон. Мале. Е, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да оставите по един лайк, да се абонирате за мой YouTube канал, за да може да гледате всички тези интересни влогчета от Слънчев бряг. Ще се видим в следващото видео. Чао!